Здравейте хора, 92660 е тук и днес ще играя Hide and Seek в The Hive MC. Ще има линк към... Ще има IP адреса на сървъра. Там ще бъде в description и да. Сега скоро ще свърши гласуването за... Ето, свърши гласуването и аз имам компаса и мога да си избера какъв блок да бъда. Сега ще си избера да съм... То свърши времето. Нищо. Все пак съм крафтинг тейбъл, което не е лошо и сега ще си намеря някакво място да се скрия бързо. Ето тук има едно място на този мап, където като си под водата, като си в Hide and Seek, като си под водата, като ти свърши въздуха, не умираш. И никой от сикарите не гледа тук. И да, и така е много по-лесно да се скриеш. И в момента точно това се пробвам да направя, но нищо не става. Не трябва да мърдам. Да, става, окей. Ще бъда на дъното, за да не могат да ме видят. Сега чакаме. Аз принципно съм много добър на тази игра. И едва ли ще ме намерят. Но дори да ме намерят, аз съм добър сикър също. Сега съм с ето този скин. Не можете да ми видите лицето, защото временно си го сложих. А пък по принцип съм с друг скин, който е на Iron Patriot с Troll Face. Аз сам си го направих. И да. През това време, докато чакаме, искам да ви кажа, че аз започвам... Наскоро започнах да снимам клипчета и ще съм ви много благодарен, ако ми пишете коменти какво да правя и какво просто да правя в видеотата. И ако имате някакви забележки, кажете ги в коментарите, аз ще ги прочета. И да. Малко ми е тъпичко тук да стоя само. Мисля малко да ги атакувам сикърите. Ето един сикър. Как ще го атакувам? Няма как от тук. Ха-ха-ха. Вижте го. Упс, идва за мен, идва. Окей. Тук. Сега трябва да стана солид блок. Окей. Едва ще ме намери. Трябваше под моста да бъда... Но вече нямам как да стана. Ето, гледайте го как обикаля. Няма да ме види глупак. Как се обикаля. Отчаяно. Много е тъп. Как гледа отчаяно. Търси. Окей. Отивам под моста, защото тук ще съм на много по-безопасно място. Не ме видя. Аз си купих и нов микрофон, който вече няма да чуете, когато пиша на клавиатурата или нещо такова, защото в миналите ми видеота ме чувате. И да. Сега чакаме някакви тъпи сикъри да ме намерят, което едва ли ще стане. А пак, честовете, понеже сега е Коледа, са ги направили от Майнкрафт супер яки, да са подаръци. А пък голям чест е зелен подарък, там има червен подарък, там. И да. И
наистина много яко са го направили. А пък аз разбрах, че не помня точно коя година са сложили кейпове на всеки, което е уникално яко. Но вече не го правят, за съжаление. И да. А пък сега нищо такова вече. Упс. Окей. Няма никакви сикари около мене. Те се отчаяха да ме търсят повече. Това е хубаво. Ще си правя парти тука. О, я. Защо не мога да... защо не мога да бъда на блокове? Ай, малко тъпишко. Я. Тук мога. О, да. Това всъщност не е блока, е фалшив блок. Yes! Спечелихме! О, е. Окей, това беше от мене. Да, това беше от мене. Ще правя всеки ден клипчета, ако искате ме гледайте, и в коментарите ми пишете какво да правя и ако имате някакви забележки. Да. Чао!